Здравейте, мало е голямо, дет се играе тия с кукерски игри. Здравей бе, рекет да има. Който ни харесва булката, да иде хурката! Който не харесва попа, да му иде топа! Който не харесва кукерти, да им де хлопките! Я кажи сега ти, като оря и като ся, вече няма работа, та да хванем хорото, да го поведем, дано всичко берекетлие бе през цялата година. Нали знаете, че ви очаква и втора сцена и там можете да продължите с наричанията. Да, започнете хорото и го довършете там, на втората сцена. Благодарим ви! Втората сцена ви очаква и там публиката, която е около сцената, да ви се порадва, да преведете емоциите и на тях. А сега вашето място ще заеме кукерска група при читалище Просвета 1920, село Маломир, община Тунджа, област Ямбол. Ръководител Кристина Димова. Кукерските игри в село Маломир